Я да го пътим. Да, помни се. Да, разпея. Помни се, разпея. О, пусти малко. Изда. Няма, това не е просто. Вижте, напълнихме цяла чашка с малко. Няма да спираш. Не. Това не се пипа. Сега. Я да го пуснем. Не мога да се бръснем сега всички. Ами, защо го справя? Ти не знаеш да се бръснеш. Тогава? Рейда, бръснене. То не стана нищо. Ама мириш много готино. Моля,